Да се запознаем още по-подробно с интерфейса на ангажора с опцията Settings. Това е зъбното колело, което се намира горе вдясно и ви дава възможност да едитвате вече създадени топици или Saved Search-ове. И за двете стана въпрос в предишни видеа, за топик и за Saved Search. Сега, каква е разликата между тях? Дайте да цъкнем на зъбното колело и да отидем в списъка Projects and Topics. Там виждаме вече 5 топикс на проекта България. Знаем, че всеки проект има право до 5 топика. Топик Looks обаче вече отдавна не ми трябва, затова нека направя малко място, като го изтрия. Триейки го махам и всички меншани асоциирани към него. Топик European Election също е архаика, затова разкарвам и него. Това отваря още повече ангажоров място в ангажора за два нови топика и освен това разкарва всички меншани прикачени към топиците. Да идем в менюто в ляво под Account Settings и да намерим Saved Filters. Вече сме сейвали филтри в предишни видеа и сейвнахме хаштаг IPBGmedia. Да открием други филтрите, които сме правили, всички те започват с BG. Добре е да разчистваме стари филтри, ако няма да ги ползваме, защото всеки проект има право на определен брой филтри, пък и задръстват. Махаме примерно IPBGmedia. С това обаче меншаните, които този филтър съдържа, не се разкарват от ангажора, тъй като съществуват в топик EPO София. Само ако махнем и него, ще разкараме тези меншани.